Здравейте, хора! Аз съм Дамон БГ и тук с мен е братовчетка ми. Я кажи хай на YouTube, че е още малка и си играе с колите ми. И това е стаята. Абе, Рая, не, ела по-наблизко. Защо? Ами да кажеш здравей на YouTube. Здравей. Здравейте по-скоро. Подведохте. Добре, напусне тук. Все едно, не я интересува толкова. Повече ме интересува мене, защото днеска продължаваме Хексит. Супер! Може ли да спреш? Да. Така е по-добре. Да, обаче това е само информативен клип, в който показваме, че ще снимаме пак на Хексит, което е супер добре. И ще ви покажа, не? Ще сме на Survival. Ще си включим читовете или пък ще ги изключим. Изключим. Сега ще почваме Хексит. Сега ще пратя и... Да, насладете се, че... Добре, все едно, няма да питам. Да, както казах, ми се вижда лицето. Надявам се да ви харесва, че ми се вижда лицето, т.е. аз... Не. Добре. Надявам се... спри! Добре. Седно. Надявам се да ви харесва, че снимам с камера и че ще снимаме пак на Хексит. Спри! Довиждане. Тя е луда. Какво? Нищо не казах.